При нас са професор Емелия Личева и доктор Надежда Савова, за да Стоянова, за да поговорим за мястото и значението на професор Георгиев в българската литературна мисъл. И първият ми въпрос и към двете ви е, не казвам добре дошли, защото повода не е такъв. Въпросът ми е, кога реално човек от подобна височина слиза от сцената? Когато спре да преподава, когато спре да пише или в момента на физическата му смърт? Мисля, че в случая с професор Георгиев въобще не стои това. Той не слезе от сцената. Нито когато престана да преподава, нито пък той престана да пише, в интерес на истината. Той пишеше до последно. Но всичко това, което е направил в годините, всички негови текстове, са нещо, което няма как да бъде заобиколено. И мисля, че сега много добре се видя. Почти нямаше човек, който да не разказа, че дължи изключително много на него за това, че се е насочил, да кажем, към литература, към преподаване и така нататък. В този смисъл смятам, че има много малко такъв тип личности. Професор Георгиев беше от тях, е и мисля, че няма причина да говорим, че може да слезе от сцената на хуманитаристиката изобщо. Да. Аз споделям същото мнение. Професор Георгиев е значима фигура както за българската литературна теория, както за българската литературна история, така и всъщност една много значима обществена фигура по един дискретен и ненатрапчив начин. Така че аз мисля, че тепърва неговите текстове ще бъдат препрочитани и така и ще обсъждаме тяхната актуалност и тяхната навременност. Някак си в така, сантименталните до голяма степен впечатления, които всички споделяха, все пак се прокрадваше едно разграничение, което май всъщност го няма между Никола Георгиев като автор, може би и като теоретик, и Никола Георгиев като преподавател и тази друга дума за тази дейност – учител. Някак си двете неща при него като че ли никога не са били отделни. Вие бихте ли се съгласили и всъщност вашите наблюдения върху него в двете амплуа? Абсолютно. Аз споделям удоволствието да наистина да съм прекарала с професор Георгиев изключително много време. Разбира се, като студентка и аз бях от тези, които ходеха на неговите курсове, без да ми е преподавал, но след това имах удоволствието да направя и дипломната си работа, и дисертацията си при него, да бъда години наред негова асистентка. Така че, освен текстовете му, съм имала наистина преки наблюдения от това като какъв човек беше и как наистина успяваше всички ни да ни постави в позиция да се усещаме като негови ученици. Не, че той го е искал, но беше неизбежно това, защото много пъти съм го казвала, ще го кажа и сега, всички, които се занимаваме с теория на литературата и много хора, които просто се занимават с литература или литературна история, дължим интереса си, дължим голяма част от темите си на това, което професор Георгиев направи. Всъщност Надежда в предварителния ни разговор използва думата самишленик. Сякаш е карал всеки свой студент да се чувства самишленик, сякаш сътрудничи на тези процеси. Да, точно така, съратници. Този изключително ерудиран човек всъщност никога не натрапваше своята ерудиция. Напротив, той правеше студентите свои колеги. В този смисъл при него имаше един автентичен академизъм. Ние всички заедно по време на лекциите участвахме в литературният анализ, който той правеше. А между тези две, извинявай, Николай, може би някак си пресякох, просто за мен е много интересно теоретичната и тази по-историческа работа, как се съвместяват. Едната може би е по-преводима, по-космополитна, другата изглежда по-закотвена тук, макар и, навярно, да не е такава. В интерес на истината, от гледна точка на това, което имаме в България, наистина можем да говорим за професор Георгиев като за
световен учен, защото той направи изключително много за това българското литературознание, а и българската литература да постигнат едно изключително високо ниво. Мислила съм си за начина, по който той четеше българска литература. Успяваше да я направи наистина значима, да ни освободи от идеята, че тя е регионална, че тя е провинциална. Просто можеше го това. Така че реално неговите заслуги и в чисто теоретичните, затвореното четене, което практикуваше структуралните анализи в първите години, след това прехода му към интертекстуалността, която той наричаше междутекстовост и благодарение на която направи изключително интересни обвързвания и неочаквани, та до чисто така изследователските му посоки в областта на литературоведските школи, говоренето за така нареченото от него тревожно литературознание. Всичко това е една изключителна обхватност и нещата, мисля, не могат да бъдат разделени. Ако мога да допълня това, което професор Личева каза за професор Георгиев като световен учен и като български учен, на последната ни среща, с която аз и група колеги имахме честа да се видим с професор Георгиев през лятото, ние му споменахме за една предстояща конференция за маргиналната литература. И той изрази желание да участва с доклад на тема «Без център и периферия». Всъщност за професор Георгиев нямаше център и периферия в литературата, нямаше столица и провинция както в литературата, така и в литературознанието. В този смисъл, той е българският учен, той е световният учен и това му прави чест. Споменахте многото реакции, многото споделени спомени и усещания след тази загуба. Много ме впечатлиха едни думи на Димитър Камбуров във Фейсбук. Учудвам се себе си, че цитирам Фейсбук, но пък винаги е удоволствие да се позовеш на Димитър Камбуров. Той написа следното: винаги, когато си отиде голям творец или мислител, се хващам да изпитвам гняв, че се пилеем, вместо да седнем и да изнамерим безсмъртието, поне за малцината като учителя, които го заслужават. То част от безсмъртието го виждам във вас, тези томове, които 2017 година издателство Исток-Запад издаде. Бойко Пенчев и Сава Славчев са главни редактори на тези сборници. Точно така. И е много хубаво, че излязоха и е много хубаво, че той успя да се докосне и до трите дома. Те излязоха при живе. Аз мисля, че той така много се радваше на тези книги. Искрено се радваше. Мисля, че много хора се радват. Много е важно, че неща, които са писани в списания, които са трудно намираеми, са събрани и сега наистина могат да се четат. Тоест, това дава една доста пълна картина на това, което Никола Георгиев е написал. Да, няколко пъти ставаше дума и за тези далеч неапокривни лекции, които толкова хора са преписвали на ръка през годините, ако случайно не са успели да посещават лекциите му, което за много хора, вече не са от специалността, в която той преподава, не е било пречка никак даже. Доколкото аз познавам хора, които по повече отведнъж са посещавали курсове. Абсолютно, така е. Аз самата ходех на всички сидове и на всички лекции, които той четеше в годините на следването си. Иначе не ми преподаваше. Знае се, че той до 89-та година не преподаваше на българска филология, а преподаваше основно или на руска, или на западни филологии, но всички сме ходили просто на всичко, което професор Георгиев водеше. Това, което ми се иска да кажа и което е много важно според мен за днешния ни ден, е, че Никола Георгиев във всички свои занимания държеше да се стои близо до литературата. Независимо какви подходи се прилагат, за него беше важно литературознанието да не бяга от литературата, да не бяга към политика, да не бяга към философия, да не бяга към културология. И за мен това е един от големите уроци. Да стоим при литературата и да започваме заниманията си от нея. Мисля, че той правеше това и това е един от големите уроци, които остави. Ако мога да допълня, и в същото време винаги имаше обществена позиция, абсолютно категорична, но без да има каквито и да е ангажименти към власт и политика. Щях да попитам точно това, като споменахте неговата обществена активност. Обществена активност без каквато и да било политическа принадлежност. Може би това го прави толкова универсално обичан,
и толкова липсващ в момента. Абсолютно. Преди 10 ноември той е един от малцината български интелектуалци, които наистина са успели да избягат от подчиняване на идеологемата. Просто в неговите текстове това го няма и това го правеше толкова важен за всички нас, защото той беше наистина различен на фона на така наречения социалистически реализъм, който се проповядваше. След 1989 година Никола Георгиев продължи да бъде такъв независим интелектуалец. Той реално не застана зад никаква политическа сила, отстояваше граждански позиции, отстояваше каузи, да кажем, социалната кауза за него беше много важна, но не се сля с никаква партия, не подкрепи открито партия, което в началото някои хора много ни дразнеше. Не искахме Никола Георгиев много ясно да каже, че той е зад новите демократични сили, но после в годините си дадохме сметка, че това е истинската позиция на интелектуалеца, да не се занимава активно той с политика, да има позиции, но не да обслужва политиката. Аз имам един въпрос, просто ще ви върна на тези исторически занимания, тъй като моята среща с Никола Георгиев е през едни такива лекции, които са четени. Аз тогава разбрах, че може за българска литература да се пише и да се говори, така както той е говорил. За съжаление, няколко негови текста се свежда моята среща, но съм сигурна, че повлиявайки на толкова много хора, е дал много значим отпечатък върху това как четем определени български произведения. В каква посока бихте казали, че е той? Професор Георгиев много настояваше да четем проблемно и аналитично литературата. И това особено ясно се личи, особено през 60-те и 70-те години, когато е много популярна така наречената есеистична критика. Той казва, не можем да четем вчувствайки се литературата. Литературата трябва да бъде четена аналитично, тя трябва да бъде четена през парадоксите, през противоречията, които съдържа. Което, разбира се, му създава много проблеми тогава, но всъщност по този начин той дава своя изключителен влог за развитието на българското литературознание. Без анализ на лирическата творба, мисля, че не може да започне, не може първите стъпки да поеме филолог. Другото, което е много важно, което прави професор Георгиев още в началото на своя път, е това, че той има един много модерен методологически инструментариум, с който анализира литературните произведения. Имам предвид, че например през 60-те и 70-те, като че ли по някакъв начин художествената литература изпреварва критическата мисъл, но не изпреварва професор Георгиев. Професор Георгиев е този, който е написал едни изключителни анализи за свирепо настроение и на Йордан Радичков и въобще за Йордан Радичков, за диви разкази на Николай Хайтов. И това са анализи някак от рамката, на които много трудно продължават да излизат въобще прочитите ни, съвременните ни прочити дори на тези автори. Успя ли до последно да постигне този баланс, който в текстове още от 70-те години в тези сборници той търси между това фактологията да не предхожда интерпретационната стратегия и обратното, фактологията да не идва в последствие като патерица на предварително зададена матрица, в която се вкарва литературата? Абсолютно мисля, че при всички текстове на професор Георгиев това е валидно. Друго, което за мен е изключително важно в начина, по който той четеше и в начина, по който правеше литературна теория, е, че никога не е превръщал някакви имена или някакви теории в диктовка в своите текстове. Нещо, което всички много често правим. Ние взимаме някакви имена, взимаме някаква школа и подчиняваме всичко. При него това не беше така. Той познаваше безкрайно добре цялото, бих казала, световно литературознание, но успяваше да прави свои теории, успяваше да сблъсква различни гледни точки. Наистина, мненията и съмненията, както се казва един от неговите сборници, беше това, което определя писането му и бих казала, че той е от малцината български литературоведи, които успяха да направят свои теории. Питания и изпитания, другия сборник, изпитанията остават за нас. Благодаря ви много, че споделихте времето си за този разговор за професор Никола Георгиев.
Споменахме, че тази седмица ни напусна и поета Любомир Левчев за противоречивостта в личността и в поезията му. Като че ли говори едно много концентрирано негово стихотворение, с него ще завършим този разговор. Кажи къде е радостта, поете, кажи къде са точките опорни. Не ти оспорват вече стиховете, макар че те не са по-малко спорни. Не ти оспорват правото да страдаш, съгласни са дори да бъдеш нов. И в несъпротивлението падаш, като в една целувка без любов. Това беше първият разговор в предаването ни днес. Говорихме за професор Никола Георгиев и за Любомир Левчев. Благодаря. Благодаря ви и аз.